Представи се и кажи как се чувстваш, след като спечели кастинга за репортер на Music Space TV. Здравейте, казвам се Боян, на 24 години съм от София. И много съм щастлив, след като спечелих този конкурс. Мисля, че пред мен се очертават доста добри перспективи, така че за мен беше наистина чест да спечеля този конкурс. Казвам се Светлозара Лазарова и съм на 20 години, уча българска филология и се занимавам с писане. Много се радвам, че спечелих кастинга на Music Space за репортер, защото то е пътя ми към бъдещата ми журналистическа сфера на развитие. Здравейте, казвам се Станко Томов. Чувствам се много добре, понеже успях да сбъдна едно свое желание. Желанието ми е да отразявам групи по-адекватно, да помогна на самите групи да бъдат чути, да бъдат видяни от повече хора и съответно да помогна на Music Space да достигна до възможно повече групи, които да бъдат отразени по-интересно. На какво ще заложиш в новата си работа? Оригинални въпроси, импровизация или външен вид? В новата си работа най-вече мисля, че е важна импровизацията, защото като репортери във всеки един момент трябва да измислим нещо интересно. Също така ще залагам и на по-сериозните въпроси, които да успяват да провокират нашите артисти, които интервюираме. Смятам, че оригиналните въпроси и интересните неща, които можеш да зададеш на един артист, са най-важната част от едно интервю. Да можеш да го провокираш, да ти кажа неща, които не би казал на други или не би ги казал след като се зададеш някакъв стандартен въпрос. Мисля, че не съм сигурен, защото залагам на непринуденост и може би оттам идва и импровизация по-скоро. Скъсяване на разстоянията, понеже познавам доста от групите и другите групи ги възприемам приятелски, така че мисля, че това е като за начало. А сега нека научим малко повече за всички вас. Сутрин се будя и си пускам компютъра. Много трудно. От слънцето най-често. Зимата ми е по-лесно. Сутрин се будя, правя си кафе, проверявам дали котката е жива, дали е оцеляла след нощния погром и сядам да хапвам и да слушам радио. Обичам четирите си котки, бас-китарата, кънките, приятелката си и всичко останало. Шоколад, книги, плодосладолед, концерти, дълги екскурзии и студеното време. Обичам да е септември, да е есен, да не е толкова горещо, колкото е в момента и да се виждам с приятели за по бира. Приключението? Приключението е свързано с пътуване, с каране, с свиране, с абсолютно всичко, което ти доставя някаква вид емоция. Е най-хубаво с приятели. Готино е да си в планина и да се катериш и просто да не видиш повече на къде можеш да продължиш. Това е едно приключение наистина. Музиката? Музиката е енергична, малко по-агресивна и винаги свежа с послания, които трябва да кажат нещо на публиката, не просто да я забавляват. Е най-зареждащото нещо. Музиката е толкова важна, че ако тя престане да съществува, не знам дали аз ще мога да продължа. Любовта? Дълга, над 4 години. За нея няма време сега. Любовта е много важна също. Човек може да я срещне навсякъде. Важното е да си отваря на 4 очите. Ти не можеш да ме спреш, да? Да творя по цял ден. Да, спиеме цяла нощ. Танцувам цяла нощ.